Преди градина ще направим една нощувка тук на шофьорския плаж. Тук си обикаляме банда по къмпинг градина. Да направих някои апгрейди по лицето. От темуто циганийки страшни. Лилави дръжки, молите се, кой ме накара да си поръчвам лилави дръжки. Па не е лошо с зеленото колело. Абе ужас. Два фенера съм сложил, сега като се стъмни да ги пробвам кой свети по-добре. Имам и сирена е тук, която ще ви покажа след малко, като няма хора, защото свири не умрел. Не са лоши тия дръжки си, да ви кажа. Както гледам, май ще отида до Черноморец. И това колелцето е велико нещо. Пътечка ли е? Ето ме. Хоп. Предена първа линия, духа зверски, а тук няма никакъв вятър и да не кажа, че е жега направо. Да видим стопчето свети ли. Ще свети, ако някой го пусне. Хоп. Ще ви разхода до... това не го видях. Ще ви разхода до пристанището на Черноморец, може би. Сега е момента да ви покажа сирената, чуйте. Майко мила. Това ако свирна на някой пред мене, направо ще получи инфаркт. Краката гърмеш. Ето е обърнатата къща. Опа! Много интересно нещо. Имат и заведение явно напред. Изпотих се. На камерата не изглежда така със сигурност, ама си е баир. Вече сме в Черноморец. После пак ме чака баир нагоре. Пичове, сега ще е готино надолу. Паче после нагоре. Нищо. Такова. Мале, после това трябва да го качваме. Ей. It's not good. И това дали ще ускочиме. Ле. За малко остане беля. Това.
Мале, как ще го катера после това. Тук е готино. Тук не ме стигна с колелото. Случайно боса. Тук тия дни определено мога да дойда да похвърлям малко. Тук си лових доста успешно с рибчета. Много е яко. Имам клипче. 2 или 3 години, не помня. Пичо, айде да тръгваме, че пътничак. Баирче си е. Си добро кученце. Добро кученце, няма да ме гониш. Тук мисля, че съм на 6 км. Здравейте. Айде, че имам клиент. Айде. Ако не, аз тук ще ви купа грешно. Айде, чао. Не бързам. Айде. Цигарки Терея Браун. Браво. Браун, да, такива, едни кафяви. Тия май вторите от ляво надясно. Не, ето от ляво надясно вторите. Там. Това не е браун. Не е ли Браун? Така ми се вижда. Бронз. Бронз, аз Браун ли казах? Ужас. Добре, две такива, ако ти ми дай Браун. Да. Ти не знаеш какво пушиш? И не знаеш какво пушиш? Я кажеш. Няма браун. Бронз. Да бе, бронз. Ама що Браун ми е в главата? Сега кажеш. Где да знам. Добре, с карта ще път. Влязла ти е муха. Защото знаеш какъв баирка те разколелото, то не ми работи мозъка са. Чакай много. Трябва да купиш поне една вода, за да ги ми напусне през хората. Така ли? Така. Вода? Една вода, нещо, което е малко до 1 лев, нещо за пиене, ако иска се вземе нещо. Леко, ако иска се вземе каквото консумира. Не бе, аз се чудя как да го нося с колелото са. Нещо малко. Нещо. Малко, една вафла се вземе там. Айде, вафла, добре. Айде, една кифла. Чакай сега, морени. Айде, готово. Айде. Така се прави, когато цигари, защото малко тук... Да, няма проблем. Просто не носа никакви пари. Добре, нищо. Ще го нагласим. Айде. И вафлата. 12,75. Супер. Сега, пускам ти с посттерминал. Да. Айде. Ти си. Цък. Цък веднага. Във въздуха ми дигна. Това ли е? Това е. Да ви дам Супер си. Не ми трябва. Чао. Хубава вечер, чао. На тебе. Мерси. Трябва да ви кажа, че фарчетата от Тему са топ. Айде, опа! Мати колко хора има.
Ето го и кемперчо. Но още едно кемперчо за нас. Сега тук се пребия ли? Пясъка. Пребия, разбира се. Разбира се, че ще се пребия. Ето. Ужасно е. Не. Дай. Не става. Кайче! Здравей, ма! Ти не си ме виждала тук 1 час и край. Финиш. Я да видим какво сме направили. 12 км. 11 и малко. И не е много, ама не е малко. Добре, за вечерна разходка. Чистиме отново кемперчето, малко подреждаме, изкарали сме завивките навънка да ги изтупаме и да се проветрят малко. Общо взето това е на кемпера, 2-3 дена и трябва да се правят тия процедури, защото вътре става мазало. Сутринта ходихме до Бургас, даже че с нощи ни свърши газта. Всичко ни работи на газ общо взето, и хладилника, и котлоните, и фурната, и бойлера, където се къпаме. Тъй че, да, това си беше важно да го направим. Наляхме си вода на една автомивка. Всичко свършихме, само малко чистиме и подреждаме кемперчето. И ще ходим тук да се видиме с едни приятели малко по-надолу. Добре. Това е готиното на безжичната прахосмукачка. Навсякъде е с теб. Така, чистички чаршавки. Поплицикахме се малко във водата с кучето. Ето я, водата е там. Ох, как хапат тия мухи. Явно ще вали. Ай, сега време за една биричка. Рай. Празен плаж. Не е лошо време. Само ние. Отиваме на гости. Айде, стига мърза, отиваме малко на риба. Нос Акра сме в момента. Колега, тук ли си метаме? Колега!
Така. Сега да видим кон Боб ще яде ли. Айде! Ти какво мяташ? Оставаш го да потъне. Мяташ, оставаш го да потъне и издърпваш нагоре. Май има някакво рибе. Нещо натежа. Стига бе, брат. Гле. И твоите ли са такива? Ти ги наскоба 5-6 бе. Цаца, ама риба. Това си вече са фридяки. Ма защо все по едно ми се закачат бе, дева? Натам. Бате, това са какво е? Това няма и да го взимам, то виж, то е... Как е възможно толкова манечко рибе? Гледай как падна. Да бе, откачи се. Ето тук по-наблизко са. Да. Тук вече... Това си е, гледай какъв сафрит. Грухти. Това е, баци. 1, 2, 3, 4. Толкова ли са? 5 ли бе? Патни лудия. Стига толкова с риболова. Ще има за едно тиганче така. Да. А? Как? Зле. Как? Има. Нема. Окей. Да. Гледай. Сафричка. Има, що-то едно. Има, за едно ядене има. Вие как си направил човек обаче с годечки? Яде си, пие си, пи си. Ево. Айде, стига. И така, банда, както виждате, ситуацията е леко дъждовна вече. Времето се влоши. С това точно приключва и нашата почивка тук на моренцето с кемпера. Обиколихме доста места за 15-16 дена. Навъртяхме около 1500 км. Не че са много, но просто да, трябва да се науча да гледам тук, а не тук. Това с времето. Тръгваме си доволни и щастливи. И най-вече заредени. Другата година пак. Може и по-дълго пътешествие да си направим. С нетърпение очакваме следващото такова пътуване с кемперчето. Дай Боже и за повече време. А на вас какво да кажа? Бъдете живи и здрави. Радвайте се на
природата я пазете. А сега ви казваме чао и до следващото видео. Това е, братче. На дъжд тръгваме, на дъжд се прибираме, обаче този път дъжда е много сериозен. На магистралата сме и караме с 50 км. Положението е антиконти. Право нищо не се вижда. И час и половина по-късно, това е положението. Времето вече е слънчево и коренно различно. Бяхме пуснали парното, сега трябва да пускаме климатика. Второ задръстване, в което висиме. Просто днеска е много забавно по магистралата. Аз не мога да разбера какво е това движение на 15 септември. Ужас просто. 3 катастрофи в разстояние на 1 км. Нямам думи. Хора, карайте внимателно, мислете, спазвайте дистанция. Днеска в това мазало по магистралата, толкова много движение, карат като ненормални. Вижда се отдалече, че спираме, колите са спрели, фърчат с 100 и спират в последния момент. Вали дъжд, нищо се не вижда, фърчат с 100 и луда работа, нямам думи. И още една катастрофа и още едно задръстване. Не е истина просто. И една бърза равносметка на прибирането. Не знам дали забелязвате, вече е почти тъмно. Пътували сме почти 8 часа. Седяли сме 5 пъти в задръстване. Какво беше това движение днеска, просто не знам. Седнахме да хапнем на един ресторант с идеята малко да се разкара движението, да се улекоти. То стана още по-зле. През целия път беше кола до кола, ама буквално през целия път. Тъй, че това е. Живи и здрави и карайте разумно.